С 8 клас и там аз къде е за Шутка гимназия. Знаменосци, ходом, марш! Книжовността, та сила нова, съдбините си ти поднови. Уважаеми учители, гости и съученици, за нас е чест от името на ВИПОС 2003 да открием тържеството по случай 24 май, Ден на славянската писменост, на българската просвета и култура и Деня на зрелостниците от ВИПОС 2003. Гост на нашето тържество са господин Александър Некезов, началник отдел организационно-методическа дейност и контрол към РИО на Министерството на образованието и науката, град Хасково. Госпожа Мариана Георгиева, старши експерт по математика, РИО на Министерството на образованието и науката. Госпожа Михайлова, председател на училищното настоятелство, гимназията. И бивши учители и родители. Ще произнесе приветствено слово в случай празник. Уважаеми гости, скъпи колеги и ученици, мили абитуриенти! Във всяко кътче на родната ни земя, във всяко българско сърце, 24 май, денят на нашата просвета и култура и на славянската писменост, възбужда с магическа сила, трепет и вълнение. Изконна българска традиция на този ден е преклонението пред всички, които творят духовността и имат способността да я съхраняват и предават. Историческата ни памет е пренесла през вековете чувства на заслужена почет и признателност към светите братя Кирил и Методий, които създадоха нашата азбука с мъдрото прозрение, че духът определя езика, а словото определя самите нас. Неугасваща е светлината на българското слово. С това слово българският народ написа страниците на хилядолетната си история и през горчилките на безброй изпитания запази своята самобитност. Словото не е само минало. Словото е памет и зов за бъдещето. И днес, във века на високите технологии, ще имаме още по-голяма нужда да се връщаме към книгата. Ще имаме още по-осезателна необходимост от апостолския дух на светите братя Кирил и Методий. Този дух е бил винаги присъщ на българския учител, който днес има отговорната мисия
да опази светостта на словото и да отстоява същността на просветното дело. В навечерието на празника най-напред искам да поздравя вас, скъпи колеги, с пожелания за здраве и морални сили, за да продължите с търпение и чувство на осъзната отговорност да формирате интелекта и духа на младото поколение. Вие доказахте своята адаптивност в променящия се свят и сте посредници между познанието и потребностите на времето. В този ден, с чувство на гордост, всяка година аз поделям с вас успехите на нашите възпитаници през изминалата учебна година. И днес искам да ви кажа, че през тази година учениците от Природо-математическа гимназия показаха своите отлични познания в областта на математиката, информатиката, на литературата, на природните науки и спорта. Ето някои по-изявени от тях. Максим Запрянов и Николай Семов от 11 Б клас отлично се представиха на третата ученическа конференция към Съюза на математиците в България и участваха в пролетната конференция на Съюза на математиците с проект по информационни технологии. Георги Кокотаников от 9 Б клас участва в Международната конференция по астрономия в Русия, Талната олимпиада, и със същия проект те участваха и на конференцията с международно участие в град Варна информационните технологии в образованието. Техният проект, един прекрасен електронен дневник, който те завещаха на нашата гимназия, предстои да бъде използван активно в училище след подобряване на материалната база. Траян Момков също участва с проект и е номиниран за Националната олимпиада по информационни технологии. Възможността да усвоите знания, които ще ви послужат в бъдещата ви реализация в обществото. Благодарение на вашите учители, вие се докоснахте до познанието и получихте първите важни житейски уроци. Но в живота ви очакват много предизвикателства. Приемете ги, преодолявайте ги с достоинство и самочувствие. Ние, вашите учители, вярваме в вас и от сърце ви пожелаваме здраве, жизнелюбие, творчески стремления и успехи. Някой беше казал, че ако нямаш прах, от който да излезеш, ти не ще прекрачиш в света. По различно време ние прекрачихме прага, за да влезем във вълнуващия свят на знанието и приятелствата, света на нашата гимназия. Днес, скъпи приятели 12-класници, вие отново ще преминете през този праг, но посоката ще е друга. Към онзи големия, истинския свят, към който жадно се стремим през всичките тези години. И в този миг ние, които оставаме, малко ви завиждаме за това, че поемате един нов избор и свобода за новите пространства и даже за новите отговорности. Преди да ви кажем довиждане, искаме да ви благодарим за толкова неща, които получихме от вас. Вие ни показахте как да провеждаме часовете си в барчето. Научихте ни как да написваме достоверно медицинските бележки. Предадохте ни важна информация, кодирана в надписите по ученическите чинове. И най-важното, доказахте ни, че завършването все пак е възможно, въпреки пик квадратните Паскал и цикъла на Крепс. Вие бяхте и ще останете нашето предизвикателство с успехите, които постигнахте в училище, спорта, на олимпиади и математически състезания. Вие вдигнахте летвата, но ние ви обещаваме, че няма да се навеждаме, за да минем под нея, а ще я прескочим и ще се стремим към нови рекорди. Не мога да пеем, госпожо. Не можем. Нямаме глас. Госпожо, стигате и не искали.
30 години. Флаговете във всички страни. Марш! Знаменосци, по местата. Ходом. Марш!
Госпожа Хъркова! Старата класна. Аврамов, хайде вътре! Момичета, займете и ви по-задно. Иска да влезе вътре. Яна иска да Госпожо,
Гледаш ги Славича, Славича и Младен ми помага. Сега ще ги напускаме на уважението. Топка ли няма? Добре, после ето! Дете, искаш ли да скачаш? Аз да те снимам въпрос. Не вече танцувай. Хайде да скачи, браво! Така е много приятно, когато се ръцете с топло. Хайде! Госпожа! Госпожа! Лака да кажем. За мъдрък. Ти, госпожа, да ни остане въобще. Браво! Хайде, браво! На баш не може да време. Не може да време. Тя ми е дръжка. Ние сме подръжки, ма можем да дадем. Браво! Гадно, никой не го даде. Чакаме да бракали. Не, високо. Искате ли да ви я дам? Да, дайте. Папазия също може. Папазва да не се спусва там. Може и габар, падянки. Гарсонче нищо да държи. Добре, ние там ще идем в плитки. Да. Много ми е дълбоко. Озърих се по една. Развалим. Ей, не ме пускай, бе! Мога да лазя по дълното. Габай. Няма да размазам. Няма да стане. Далече. Стане размазам много. Сега отивам до Никола да вземам бански. Моя приятел. Сенчо! Релаксно. Къде белате тук? Дори не знам да ми кажа. Елате камерата снима. Сенчо! После ще кажа, че там няма на тая камера. Сенчо, бе! Сенчо, сега много ще кажа ни Майя. Много ясно. Господа, да ми дадат безплатничка. Елате. Че не фирма скипа по цялата. Ей, 5 години го качах, само го казвам. 5 години го качах. Ще ти го върна. Кой хат?
danes ги вземе. Ако се неща стаи ги. Да заболях по рифма. Да влезна сега, това че го стълбички. По-назад иди. Готови? Моята приятелка! Моята приятелка! Я ще дема да си купиш Я ще дема Госпожа, брат. Тя е без гръмова. А така кажи. Дейта ти си сня. Дера, обувка ли си? Има две тук, има плам. Това как парите осмал. Слава и пирка. Това е. Слава. Нима отрепана в тая чанта.
Айде, къде е Жоро фотоапарат? Жоре, дай фотоапарат. Снимай, снимай ма с двете кладки искам. Така ще ги хвалиш? Да мога да направиш пилер. Айде ста, айде ста. Стойте, бе, някакви. Стойте. Стойте. Пламена дръпни. Да настъпя, че пирончето. Аз да настъпя. Теко, аз ти на фирмата с Павло. Ай, Жоре, аре и ти с нас. Пламена. Я щракнеш, ще те става. Айде, ето с Жоро. И после с твоя Жоро не е лесната вътре, разбираш? Айде, я баната. Добре, бе! И айде ма снимаш, ама е така фотоапарат. Фане ми... Фане цигарата. Ела. Стигна си ревала, бе. Ти? Аз на къде ще идаш? Точно така. Айде, Сашо. Някой друг си добра фане. Дай, бе. Нещо мала. Зеле! Ами, то ти им превъртя. Някакъв куртирски застав. Куртировки си застава с тако. Я ще скоро бе, бат, той е пълно чашка ще пичи. Вижте се, А бе. това не е снимка, но сега. Ти сега се смееш вече, аз снимах, а те почна с какво ето тогава. Така е, така е. Дай се ръката, бе. И да кажа добре дошли на 12 В. Природно-техническа гимназия град Хасково.
сърдечно. Вас също съжалявам, че не се виждаме много добре, но важното е да се чуваме. Поздравявам ви най-сърдечно по случай успешното завършване на Природо-математическа гимназия град Хасково. Аплодисменти! Така, аз не съм учила в тази гимназия, но не от едно и от две места чух, че това е гимназията, в която учат най-умните и интелигентни деца на град Хасково. Хората, които познават защитават това име с чест. Скъпи учители, приемете моите поздрави също така, както към абитуриентите, защото вашия принос е неоценим и много голям. Пожелаваме ви една прекрасна вечер. По-късно ще можете да кажете, всеки един от вас може да каже каквото иска на микрофона, да поздрави учениците си. Учениците ще могат да поздравят учителите си и всичко, за което се сетите. Тази вечер за вашето добро настроение ще се погрижат музикантите Теди и Марио, а също така и аплодисменти за тях. А също така и диджей Фреди и диджей Петю, които ще дойдат малко по-късно. Аз се казвам Мария и съм изцяло на ваше разположение тази вечер. Зная, че средното образование е една много важна стъпка в живота. От тук нататък всички ваши амбиции предстоят да бъдат покорени. Няма място за неуспехи, няма място за колебания. Вие сте пълни с качества и всичко, което пожелаете, ще ви се сбъдне. Дано! След известно време ще поканя директорката на училището да дойде и да каже прощални слова за вас, но преди това искам да вземете по една чаша пълна и да си кажем всичките на здраве. Да си пожелаем една незабравима вечер. Пожелаем ви много награди, много изненади, конкурса на бал, мис най-секси жена, мис най-секси мъж, мис Купон, мис Каримис, танцуваща песен. Защото много изненади, които очакват да бъдат взети от вас. И така, музика! От техните ученици, 12-ти Б клас. Браво,
предлагам. А след това аз ще връча наградата, може би самата госпожа Милева ще го направи, ще връчим наградата за най-добър ученик, единодушно избрана от нас самите. И така, госпожа Милева, добър вечер. Добър вечер, скъпи ученици. Вечерта е прекрасна, защото това е вечерта на вашия абитуриентски бал. Дългоочакван, мечтан, планиран с много трепет и вълнение. Затова тази вечер, месец преди да се впуснете в надпреварата на кандидат-студентската кампания, забравете уравненията, забравете компютърните езици, химическите формули и историческите факти. Отдайте се на веселието, на смеха и танците. Бъдете такива, каквито винаги ви забраняваме да бъдете в часовете. Неудържими, емоционални и много шумни и весели. Пожелавам на всички да изживеете тази вечер така, че тя да се превърне в един прекрасен спомен. И всяка година, когато се събирате по това време, вие с вашите класове, с вашите преподаватели, да си спомните за този миг и той да бъде един прекрасен спомен във вашия живот. Приятна вечер на всички, на здраве, желая ви много настроение и емоции. Поздравете вашите класни ръководители. Те бяха с вас 5 години, грижиха се за вас, имате педикосни вкусите, от извиняването на много отсъствия, от многото напрежение през това време. Ние много ви обичаме и ви поздравяваме и ви чакаме всяка година, септември месец, да бъдете с нас. Приятна вечер на всички! И така, ръцете си държали на Оскар. Това е Оскара за най-добър ученик. И той е Кристиян Росенов Георгиев. Кристиян Росенов Георгиев получава един Оскар за най-добър ученик. Моля да дойде при мен. Очаквате ли наградата? Не. Живи и здрав бъдете и много успехи в живота и много късмет ви пожелаваме! Всяко път трудно се
абитуриенти! Браво на вас, страхотни сте! Останете на нас и след което ще проведем Мис най-красива абитуриентка, конкурса за Мис най-красива абитуриентка. Жена и за най-сексапилния мъж ще да застанат от лявата страна, жените да застанат от дясната страна. Мъжете ще бъдат жури, а жените ще бъдат... Не. Ще бъдат кандидатка за конкурса за Мис най-красива абитуриентка. Нериман! Моля! Аплодисменти за Нериман! Кепи, дами! Мими! Което е компетентно, надявам се, е готово с решенията си. Стъпилната жена, мис най-секси жена, от кого е наградата? От този млад господин, как се казвате? Михаил! И така, Михаил ще връчи наградата на Божана! Най-сексапилната абитуриентка, Божана! Награда ще връчи господин... Кърсев. Господин Кърсев много авторитетно се изказа, а наградата отива при Цветелина. Аплодисменти!